Плохо на самом деле, где и весь ты в один клип. Но Minecraft minigame. О, Survivor. Ого, без ніякого вич. Хотя у меня милости время до играта. Искам доказать, че ако случайно вихрумнат някакви идеи, имате някакви предпочитания в игри, които искате да видите записани, играни от мен и коментирани от мен, съм за огромно удоволствие да ги напишете в коментарите. Също така, ако случайно имате някакви предложения спрямо самия Майнкрафт, някакви туториали, които искате да видите. Фък! Някакви туториали, които искате да видите. Пак ще се радвам да ги прочета, така че знаете. Долу коментарите, пишете съвсем свободно. Шет. Ух, ох. Ахахаха. Добре, добре. Добре, играта започна много, ама много добре. Като цяло успяхме да си гепим няколко айтъмчета. И фони са пана, гледайте, красота, красота, красота. Сега само да внимавам някой да не се така да ме избута най-нахално и най-гадно. И как ми се че малко. И е, стига да е. Като цяло сега смятам също да започна някаква поредица. О, и ако поредичка на Minecraft, Survivor. И като цяло наистина не съм сигурен дали въобще да я започна. Така че се радвам, ако изразите своите мнения по въпроса. Наистина нов съм и като цяло все още не съм сигурен точно кое трябва, как да се направи. Не знам. Как да стигна до този пост? Ох! Стига, ако гриваме. А, там има моче. Добре, тук има мост, мая. Тук има моче. Сега трябва да внимава много. Някой да не реши да ме бутне. Не мога да минава. Е, стига се лагал да е. Се огледаме, като цяло няма нищо. Значи, не знам, много ще се радвам на някое така лъкче. Като цяло имаме 5 минути, което мисля, че спрямо от тези айтеми, които ми се паднаха, имам доста време. И като говорим доста време, доста време. Айде да не се само изтърсвам. Много се притеснявам, айде. Добре, добре. Какво има? Стига да е. Да, да, как ти очаква. Ух. Взехме си и бутуски майна. Направо.
Супер. Напълнихме си сечето, имам си брадвичка, имам си лъвче, маджа, ревъдъча, качал, не знам. Качал не мога да играя с въдица и ме е хипер трудното спрямо, ако трябва да играя с нея. Така че качал не знам въобще. Е, това е пати гадна бъд. Стига да е. Не знам. Ако намеря чест, най-вероятно и се остава. Ай, не знам. Така. Така. Вероятно тук да има нещо. Не. Няма. Просто ти към мен. Просто ти към. И... Стига да е. Качело си намерих мялбича, къде имам. Но качело на мен не ми покам. Да и че вземи от това. Имаме 3 минути. Имаме 3 минути. Да намерим още нещо така по-специално. Не знам. Най-вероятно си има нещо готино. Нищина. Бутон сега съм пречи. Да. Това бутон са ми пречи. Това бутон са... Не знам. Строва ли си? Не знам. Доста не съм добър паркура. О, добре. О, мощно майна. Я да разгледаме нещо долу. Добре. Качал пустотия. Добре. Качал сега имаме два Golden Sword. И вила е гол. Тук нещо интересно. Няма. Не знам. Имаме минута и 17. Чао, въобще не ми се рискувам. Да се връщам. Възможно ли нагоре да има нещо скалното? Качало, сте мога ли да се кача горе? Не, май не. Стига да. Не, май не. Ами, какво такова, май не? Какво такова? И това е нещо. Има половин минут. Качало си имаме добър сет. Та е почти. Да. Имам си сет, макар че каската е малко комплексиано. Пак нещо. Имаме си храна. Манджа си имаме най-на. Имам си брадвичка, имам си... Ого... Иде ли тила, брат? Ух! Ах! Наряха ма! Не, стига! Ей, субзиго. А, стигала! Не!